Светът помни числото 300. Той помни изваяните коремни мускули, червените пелерини, развяващи се в горещия вятър на тесен проход и предизвикателния рефрен, който е отеквал през хилядолетията. Елате и ги вземете. Помним термопилите като зенит на героизма. Поражение толкова славно, че в колективната ни памет то засенчи самата победа. Обичаме да мислим, че жертвата на Леонид е спасила Гърция, че кръвта му е купила времето, от което тя се е нуждаела, за да оцелее свободата. Но историята, истинската история, не е холивудска. Историята е мръсна, сложна и често ужасяваща. Защото когато последният от 300 спартанци беше избит, когато тишината падна над пролома, пълен с мухи и трупове, това, което последва, не беше песен за слава, беше касапница. Великият цар Ксеркс, човекът, който се смяташе за бог, не почете доблестта на врага си. Той беше бесен. Беше загубил хиляди от своите безсмъртни срещу шепа гърци. Той вървеше сред труповете, търсейки един конкретен. И когато намери тялото на Леонид, надупчено от стрели, пронизано и осакатено, той заповяда нещо немислимо. Варварство, което наруши дори собствените персийски обичаи. Той отряза главата му и закова тялото му на кол. Кол, оставен да гние под слънцето. Отсечената глава беше посланието. Ето какво се случва с героите. И това послание се разпространи като горски пожар из цяла Гърция. Щитът на Елада беше счупен. Пътят на юг беше широко отворен. Персийският звяр, ранен и кръвожаден, напредваше. И този път нямаше 300 мъже, които да го спрат. Добре дошли в истинския гръцки апокалипсис. Добре дошли в това, което историята е забравила да ви разкаже за деня след легенда. Септември 480 година преди Христа. Въздухът на Атика не мирише на море. Мирише на маслинови дървета, на селитра, на лято. Мирише на пепел, на старо, горящо дърво. След като тъпче труповете при термопилите, персийската армия залива централна Гърция като бавно черно цунами. Градовете, които направиха грешката да се съпротивляват, като Теспия и Платея, бяха заличени от картата. Изгорени до основи. Мъжете им избити. Жените им поробени. Но истинската награда, бижето, което Ксеркс искаше да смачка между пръстите си, покрити с златни пръстени, беше Атина. Представете си, че сте атински гражданин през този септември. Трябва да изоставите дома си. Набързо евакуирате града. Оставяте зад себе си къщите си, храмовете си, гробниците на предците си. Струпани сте като бежанци на остров Саламин, на няколко километра от брега, гледайки към хоризонта със сърце, свито в юмрук. И тогава го виждате. Гъстия, черен дим, мазен и задушлив, издигащ се от Акропола. Виждате Партенона, свещения храм на боговете ви, обхванат от пламъци. Ксеркс е превзел Атина, разграбил е съкровищата, убил е малцината възрастни жреци, които са отказали да бягат, и е заповядал градът да бъде опожарен. От Саламин атиняните гледат как светът им се превръща в пепел. Техният водач, Темистокъл, е заложил всичко на едно пророчество. Довери се на дървените стени, казал оракулът. Тези стени били корабите. Атина вече не била каменен град, била идея, плаваща по морето. И макар че малко по-късно гръцкият флот ще постигне чудотворна победа в морската битка при Саламин, унищожавайки персийския флот и принуждавайки Ксеркс да избяга обратно в Азия, имаше една подробност. Малка. Ужасяваща. Ксеркс си тръгна, но армията остана. Хората празнуват Саламин като край на войната. Това беше илюзия. Ксеркс се върна в дворците си в Персеполис, за да потушава бунтове и да живее в разкош. Но остави след себе си най-доброто си оръжие – Мардон. Той не беше разглезен цар. Беше генерал, хищник, тактичен, интелигентен, харизматичен, безмилостен. С него бяха най-добрите войски на империята, безсмъртните, оцелелите след Леонид, бронираната мидийска конница, елитните стрелци, бактрийските копиеносци, сухопътна армия, страховита, недокосната, гладна. Те зимуваха в плодородните равнини на Тесалия, трупаха сили, точеха мечове и чакаха пролета, за да довършат започнатото.
Още по-болезнено беше да се видят знамената на десния фланг на персийската армия. Гръцки знамена, тиванци, тесалийци, лукрийци, хиляди и хиляди гърци, застанали на страната на медите. Предателите, които бяха преклонили колене пред Ксеркс, сега бяха готови да убият собствените си братя. Това нямаше да бъде просто война за отбрана. Това щеше да бъде брутална гражданска война. Кръв срещу кръв, бронз срещу бронз. Двете армии се установиха, разделени от река Асоб. Водата течеше спокойно между тях, безразлична към факта, че скоро щеше да стане червена. Нито един от двамата командири не искаше да направи първата крачка. Преминаването на реката означаваше нарушаване на строя и излагане на атака. Така започна войната на нервите. Но Мардоний бързаше. Той искаше да изпробва решителността на гърците. Искаше да разбере дали спартанците са толкова корави, колкото разказват легендите, или ще се пречупят под натиск. Затова изпрати най-добрата си карта – Масисти. Той не беше просто командир, беше началник на персийската кавалерия. Гигантски мъж, известен с красотата и силата си, яздещ боен кон с златни юзди. Масисти поведе кавалерийска атака не за да пробие линията, а за да провокира. Обиди ехтяха от конете, наричаха гърците страхливци. Персийската конница, въоръжена с лъкове и копия, започна да тормози мегарците, които се намираха в уязвима позиция. Стрелите падаха като черен дъжд, мегарците бяха смазани. На ръба на колапса изпратиха отчаяно послание до Павзани. Или изпратете помощ, или напускаме фронта. Павзани погледна спартанците. Погледна атиняните. Никой не искаше да се раздвижи и да разбие фалангата. Накрая контингент от елитни атиняни, стрелци и хоплити се предложи доброволно да слезе и да помогне. Схватката беше жестока. Прах, писъци, кръв. В разгар на хаоса конят на Масисти беше улучен. Звярът се изправи на задните си крака и хвърли гиганта на земята. Атиняните се нахвърляха върху него като ловни кучета. Но Масисти се държеше. Златната му спеста броня под нейните му одежди отблъскваше ударите. Мечовете отскачаха. Все едно се опитваш да убиеш желязна костенурка. Накрая един гръцки войник забеляза единствения отвор. Върхът на копието прониза забралото на шлема и влезе в мозъка на персийския командир. Масисти падна. И с него тишината падна и в персийския лагер. Смъртта му беше първият истински психологически удар. Гърците влачеха огромното му тяло и великолепните му доспехи на колесница, за да ги видят всички. Вижте, казваха те. Те не са богове. Те кървят. Те умират. Гръцкият морал се издигна. В персийския лагер реакцията беше съкрушителна. Херодот пише, че оплакването на Масисти се е чуло из цяла Беотия. В знак на траур персите обръснали главите си, отрязали гривите на конете и опашките на молетата. Звукът на хиляди мъже, викащи от болка, е оттеквал през нощта. Напомняне, че враговете не бяха чудовища, а хора, които обичаха водачите си с фанатична преданост. Но дуелът приключи и започна жаждата за отмъщение. Мардоний, поядосан от всякога, реши, че вече няма да играе. Ако гърците искаха война, щеше да им даде ад. Той премести войските си по-близо, притискайки, задушавайки, и тогава използва най-мощното си оръжие – не стрелите, а водата. Гърците разчитаха на един извор, единствения им източник на живот в летните жеги. Мардоний знаеше, че армия без вода е мъртва армия. Стратегията му се промени. Той спря да търси фронтална битка и започна да ги удушава. Конните му стрелци обграждаха линиите, прекъсваха снабдяването и тормозеха без спир. Само за няколко дни гръцката армия се озова в критично положение. Жадни, гладни, изтощени. Първоначалната еуфория от смъртта на Масисти се изпаряваше. Логистичната война удари Павзани право в лицето. Те бяха в капан. Да останат означаваше бавна смърт. Да атакуват означаваше тактическо самоубийство. Напрежението от командването растеше. Атиняните искаха действия. Спартанците настояваха за търпение. Докато водачите спориха, войниците гледаха празните си манерки и небето, пълно с лешояди. Павзани взе рисковано решение.
нощно отстъпление. На хартия планът изглеждаше разумен. На практика щеше да се превърне в едно от най-опасните бедствия в древната военна история. И точно в онази нощ, сред хаоса, страха и човешката глупост, щеше да се реши съдбата на Запада. Нощта падна над долината. Тъмна и безлунна. Благословия, помислиха си мнозина. Тъмнината щеше да скрие движенията им. Но тъмнината има и друга страна. Тя усилва страха. Разпуска дисциплината. По оговорения сигнал центърът на гръцката армия, съставен от контингенти на по-малките градове, започна да се изтегля. Но не към договорената позиция. Ужасът ги обзе. Те не искаха да отидат на острова. Искаха да бъдат възможно най-далеч от персийската конница. Вместо няколко километра, те продължиха да бягат, докато почти стигнаха до стените на Платея, търсейки убежище около храма на Хера. С един замах половината гръцка армия напусна бойното поле. Междувременно на левия фланг атиняните чакаха. Дисциплинирани, но изпълнени с недоверие. Няма да се движим, докато не видим спартанците да се движат, каза техният командир. И те останаха. А на десния фланг, където бяха спартанците, се разигра най-абсурдната и напрегната сцена в цялата война. Павзаний беше дал заповед за изтегляне. Офицерите му се подчиниха, с изключение на един – Амон Фарет, капитан на елитния батальон, спартанец от старата школа. Човек, който живееше и дишаше кодекса на Ликург, но не разбираше тактиката. Когато чу заповедта за отстъпление, той отказа. Спартанците не се оттеглят, изрева той. Спорът продължи с часове. Скъпоценни часове мрак. Докато останалата част от армията се разпадаше и отдалечаваше, ядрото на спартанската сила беше парализирано от ината на двама мъже. В кулминацията Амон Фарет грабна огромен камък и го хвърли в краката на Павзаний. Ето го моят вод, изкрещя той. Зората наближаваше. Атиняните, уморени от чакане, изпратиха пратки. Той намери спартанската армия все още на място, генералите крещящи един на друг, а небето вече посивяващо. Павзаний взе жестоко решение. Той заповяда на армията да тръгне, оставяйки Амон Фарет и хората му сами. Амон Фарет осъзна грешката си твърде късно. Опита да настигне колоната, но слънцето вече изгряваше. От другата страна на реката персийските стражи видяха всичко. Гръцката армия беше разпиляна. За Мардоний това изглеждаше като паника. Той се засмя и допусна фаталната грешка. Вместо да подреди войските си, той заповяда преследване. Персийската армия прекоси реката като дива тълпа. Но те не гониха бегълци. Те тичаха право към спящ лъв. На хълма Павзаний се обърна. С ледено спокойствие той даде заповедта. Бронзовите щитове се спуснаха. Копията се насочиха. Фалангата се затвори. Капанът беше готов. Персите се приближиха и небето потъмня от хиляди стрели. Спартанците стояха неподвижни. Павзаний принасяше жертви. Чакаше знака на боговете. Стрелите падаха. Мъже умираха. И чак тогава заповедта прозвуча. Напред. Фалангата тръгна. Сблъсъкът беше сеизмичен. Персийската смелост не можа да победи физиката. Бронзът смаза плата. В центъра на боя Мардоний се сражаваше лично, докато един спартанец, Аримнест, не го порази. Мардоний падна. И с него персийската армия се пречупи. Последва разгром. В равнината атиняните се биеха с гърци срещу гърци. Предателите паднаха. А след това дървената крепост се превърна в гробница. Не се вземаха пленници. Персийската армия престана да съществува за един следобед. Река Асоп потече червена. Павзаний влезе в шатрата на Мардоний и видя разкоша. Той нареди спартанска вечеря. Черна чорба, стар хляб и произнесе присъдата си над алчността. Плячката беше огромна. Една част от нея бе дарена на боговете. Създадена беше змийската колона, мълчаливият свидетел на деня, в който историята се обърна. И ето последния въпрос. Защо всички помнят Термопилите, а почти никой не помни Платея? Може би защото обичаме красивата трагедия. А Платея беше мръсна. Победа, постигната чрез грешки, инат и касапница. Но именно там, в калта на Белтия, Западът оцеля.
Не при прохода, а на полето. И този ден никой не направи крачка назад.